Залцбург, годината 1960-та. Град с изключителна красота, град с наистина вълнуваща културна програма в Европа. Град, който е немислимо да не бъде свързан с името Моцарт. Именно тук младият предприемач и инженер Рьослер заедно с съпругата си Елфриде Рьослер с голяма мечта и амбиция основават компанията с името инженер Хайнц Рьослер и започват с производството на умалени модели на превозни средства. Господин Братовш е един от първите мъже, които се застъпват за дейността на господин Рьослер. Нямаше абсолютно нищо. Нямаше работници. На практика ние дадохме началото на компанията за една нощ. Помещавахме се в една военна казарма, все още неразрушена в околността на Залцбург, една от многото, които бяха оцелели от Втората световна война. Разбира се, ние я бяхме наели, като именно там се подготвихме за производството, в последствие серийно. Реално нощем се изработваха включително машини, които служеха за боядисване и лакиране на моделите. С производството на умалени модели на превозни средства, базирани на военни прототипи, господин Рьослер няма ни най-малка представа на каква компания всъщност ще даде началото. За първи път на 5 юли 1963 година логото на Роко е регистрирано официално. Кой не си спомня легендарната детска кофичка за пясък със съответните момчешки инструменти? Летящи чини или бункерът с топки и игри, мозайки. Ерата на пластмаса започва и инженер Рьослер избира точното време за стартиране на своята компания. Да не говорим, че създава най-вече правилните продукти. В огромен хит се превръщат военните моделчета, като продажбите и износът им за чужбина скачат невъобразимо много. Те излизат на пазара под името мини-танкове. Страна за внос номер 1 бива Америка. Господин Хуберт Аделгасер отговаря за износа на фирмата Роко от 1962 година. Представихме нашия проект мини-танкове първо в Германия и малко по-късно получихме обратна връзка за него от Америка. Нашият продукт беше толкова добре приет там, че дори нямаше запитвания относно наличните количества на определени модели, а хората просто ни изпращаха следната молба: моля, просто доставете каквото можете. Компанията продължава своите бързи темпове на развитие, като започва производството и на частни поръчки за модели на различни чуждестранни производители. Така през 1967 година се появили първите товарни вагони. Те излезли на пазара под името Роко. Започнахме с 8 много красиви и детайлни товарни вагона, които бяха опаковани в 2 сета с по 4 вагона в една обща кутия. Те бяха много добре приети от публиката поради високото им качество и много ниската им цена. Оказва се, че въпреки първоначалната цел за предлагане на умалени модели за немския пазар, големите успехи на изгряващата компания на инженер Рьослер се развиват извън Австрия. Тогавашните нови технологии и модерни производствени методи проправят пътя към огромен успех, но първо в страната на неограничените възможности Америка. Хиляди превозни средства влизат в поточната линия към страната. И все още незабелязана от индустрията за железопътни модели в Европа, компанията на инженер Рьослер расте и се разширява. С изключение на няколко вътрешни лица, старателният и трудолюбив производител на железопътни модели от Залцбург не добива все още достатъчна популярност на континента. В края на 60-те години фирмата се премества в своя собствена сграда. Господин Ханс Бергер, който е в компанията от 1971 година, познава много добре историята на успеха на първия европейски модел в мащаб Х0. Създаването на първия ни европейски модел има много специална история. През 1972 година на тогавашния ни германски представител му хрумна една блестяща идея.
Тя се базираше на факта, че моделът на наш вече произвеждан американски локомотив може да бъде оборудван и с различен корпус. В действителност, именно той е първият европейски дизелов локомотив – ТВ2-15. По стечение на обстоятелствата се оказа, че те имат една и съща дължина, така че изпълнението му беше безпроблемно и трябваше да се направи само нова коруба. Разбира се, това беше бързо инициирано от господин Рьослер. Отличителните характеристики на локомотива са, че въпреки липсата на подходящи прецизни технологии, той бива създаден в точен мащаб Х0 1:87, като му разполага централен двигател с два карданни вала и четирите оси се задвижват с две червячни цилиндрични предавки. От името Роко Интернационал, инженерът Хайнц Рьослер представя за първи път своята европейска железопътна серия в Х0 и предизвиква голям фурор. Новата серия модели са представени в новия каталог на Роко по това време, все още твърде малък. В допълнение към легендарния дизелов локомотив DB215 в колекцията са включени няколко товарни вагони и изцяло нова релсова система. Но и нещо повече. На една цяла страница е представено за първи път така нареченото близко закачване на вагони и локомотиви за Х0. Защитена от безброй патенти в много страни, тази първа голяма иновация на Роко постига огромен успех. Пътят на революционно развитие в сферата на ЖП моделизма е поставен. В 1977 година обаче бива болезнена повратна точка в историята на компанията. Основателят, изобретателят и човекът, който движи основно компанията, умира неочаквано. Много служители не само губят своята работа, но и своя уважаван шеф и любим приятел. Господин Рьослер беше повече от чудесен предприемач, който винаги обмисляше нещата и действаше веднага. А лично за мен беше почти като мой баща. Трябва да кажа, че господин Рьослер беше изключително силна личност. Беше много приятно да се работи под негово ръководство, главно поради една причина. Поставяха се цели, които трябваше да постигнеш. И точно за това той беше много строг, но справедлив и добър учител. И наистина ме удовлетворяваше в тази работа. След смъртта на инженер Рьослер, вдовицата Елфрида Рьослер и нейния брат Валтер Чинкел поемат управлението на компанията Роко. Нарастващото търсене на модели автомобили в мащаб Х0 подтиква ръководството на компанията да стартира собствена програма под името Миниатюрни модели Роко. Фирмата също е много успешна в областта на мащаб N или 1:160, още от самото начало. Ранното използване на тази така наречена микроелектроника разширява преднината на Роко пред други компании от година на година. През 1981 година с пускането си на пазара на електронното управление ASC1000 се оказват златната находка в историята на фирмата. Постигайки този успех през 1981 година, Роко представя и първата напълно електронна сигнална кутия – електромагнитния контролер MCS-120. И двете иновации са отличени с престижната награда Модел на годината. Високо качество, перфектни детайли, правилното съотношение цена-качество и постоянните нови иновации биват основната причина за непрекъснато нарастващата популярност сред ентусиастите на железопътните модели по целия свят. Компанията Роко постига най-големия си успех през 1981 година на панаира на играчките в Нюрнберг. Тази церемония за награждаване на модели била нова идея на издателство Албер. Именно на нея 5 модела на Роко са избрани за модел на годината от читателите на списание за влакове. Многото получени награди показват това, което ни кара да се гордеем. Още повече, да не забравим, че тези награди се дават от публиката по много различни критерии. Като част от тях са съотношение цена-качество, техническо оборудване и колко добре бива възприет всъщност модела на пазара. Според тези критерии сме сигурни, че сме най-награждаваната компания в Европа и в света до сега. Не можем да пренебрегнем това, че в Европа със сигурност сме получавали най-много награди почти всяка година.
Кой е вашият железопътен модел, който след пускането на пазара е най-предпочитан и продаван и постепенно се установява като най-любимият? Не винаги е лесно за производителя да намери правилния модел за феновете. Трябва да се взимат предвид много фактори. Съвсем разбираемо всички отдели на компанията проучват и участват заедно в този нелесен процес за вземане на правилни решения. Тук често са необходими дълги консултации, защото правилният избор на модели е в базата за икономическата стабилност на Роко. Веднага след вземането на някое комплексно решение за производство на нов модел, дизайнерският отдел започва своята работа. Ние сме отговорни за конструирането на максимално реалистичен модел, базиран на оригинални детайлни чертежи, снимки от приятели, любители на железниците, от производители от железопътните администрации. Разбира се, за да можем да го направим днес, нашият друг първи помощник е програмата за компютърно автоматизирано проектиране, която също ни помага много, за да изградим модерни и добри модели. Някои хора, за съжаление, си мислят, че взимаш оригинала, един джобен калкулатор и умаленият модел ще се появи просто така. В дизайнерският отдел обаче нещата седят далеч от това твърдение. За да може да бъде запазен точният умален мащаб, компонентите на истинския прототип се възпроизвеждат в малък мащаб възможно най-точно. Обърнато е внимание на изпълването на възможно най-голяма детайлност, висока стабилност и удоволствие от ефективността на модела. Преди всичко, монтирането на осветление и интегрирането на новия цифров декодер е трудно, особено за малките модели, без да се налага да се променят леко външните размери. За да се постигне желаната цел, често се разработват изцяло нови решения, нови материали и нови производствени технологии. Фазата на изграждане обикновено продължава между 3 и 6 месеца. Производството на модели стартира в завода. Стоманените части трябва да се обработват добре. Формата трябва да е правилна, не само във всеки детайл, но и в цялостното впечатление. Работата ми като гравьор не е просто една точна преработка на частите, но е част от творчеството, което, разбира се, е в основата на професията и въздейства като балсам за душата. Поетапното гравиране на форми във все още меката стомана се извършва на ръка и трябва да се гравират само след няколко етапа на фрезоване. Понякога за един парен локомотив трябва да бъдат възпроизведени верни в мащаб няколко хиляди нитове. Докато стоманата се реже по време на фрезоването, материалът се оформя в желаната форма с помощта на електроерозийни токове. При производството на електродите е важно да има висока степен на повторяемост. Защото понякога се случва някой електрод да се повреди по време на ерозията и новият трябва да пасне 100%. В зависимост от вида на локомотива, за една форма са необходими до 600 такива електрода. Позициите за щифтовете и ежекторите се пробиват във формите на работния модел. Данните за CNC машината се импортират онлайн от дизайнерския отдел. В зависимост от нивото на трудност са необходими между 200 и 1000 часа работа предвид сложността на формата. След всички изброени процеси, производството на модела най-накрая може да започне. Една след друга формите за отливки на корубите се захващат от машината.
Серийното производство може да започне. Точното регулиране на налягането на затягане, температурата, времената на цикъла и изборът на правилния материал в крайна сметка определят качеството на отливката. Използват различни пластмаси и не толкова тежки метали в зависимост от предназначението на детайлите. Например, металът е особено устойчив на счупване и е подходящ за свободно стоящи дръжки и бавно износване на колелата. Пластмасата е особено качествена. Тук за пореден път се демонстрира защо Роко се гордее със своите продукти. Само с тези материали е възможно да се постигне високо ниво на качество и внимание към детайла в моделите, което никога не би могло да се постигне в метал. Като важен елемент от задвижването, един модел локомотив изисква добре обмислена и работеща електроника. Тези платки също се произвеждат от фирмата. Петполюсното задвижване, известно с отличните си работни характеристики, се произвежда в специален Роко R прототип. Той се сглобява и съответно проверява в много работни тестове, докато бъде пуснат за инсталиране при окончателното сглобяване. Докато производството вече върви на пълни обороти, отделът за продуктова подготовка и продуктов мениджмънт вече се грижи за идеалната визия за следващите модели. Отделът за подготовка на производство за модели е отговорен за разрешаването на всички проблеми, възникнали след детайлно вглеждане в общата визия на моделите, когато се прави нов вариант на цветово оформление. По време на проучването се обръщаме към консултанти, специалисти, клиенти, които след това ни изпращат съответната документация, на базата на която ние изработваме собствени документи за нашето производство и за нашия дизайн. След като всички документи са получени за прототипите, което често може да отнеме много време при по-стари модели, чрез най-съвременните методи се произвеждат шаблоните за боядисване и печат. И така, следващата спирка в производството на миниатюрен локомотив Роко е бояджийницата. В зависимост от размера и количеството на частите, тази фаза на усъвършенстване се изпълнява автоматично или ръчно. Използват се само водоразтворими бои. В този комплексен работен процес се боядисват различни цветни секции и декоративни линии, като се използват подходящи шаблони. По-богатите на различни цветове локомотиви са особено сложни. Вече приключи основното боядисване, но липсват само надписите преди финалното сглобяване. Точно в тази част феновете на железопътните модели са особено чувствителни, ако надписът не е безупречен. И сега, стигнахме почти до финала. Следва окончателното сглобяване на модела, който към момента е във вид на пъзъл. Трябва да се сглобят до 200 отделни части.
Тук в отдела за довършителни работи жените по-специално дават своя принос за добрата репутация на Роко. Защото в крайна сметка всичко зависи от тяхната прецизна точност, техния инстинкт и дългото търпение с всеки един ръчно изработен железопътен модел на локомотив. Започвайки с всяка от изброените работни стъпки, чак до окончателното сглобяване, то до финалния продукт се иска голям опит и изискване за качество в работния процес. Тук все още е необходима ръчна работа, въпреки че по принцип автоматизацията на процесите е предпочитана, за да се намалят разходите. Сегашното състояние, доколкото се вижда, не позволява много силна автоматизация. Просто моделите са твърде различни като форма, а също и твърде различни като декорация и боядисване с спрей. Също е добре да се отбележи, че различните серии са в ограничени количества. Стараем се да имаме определен брой локомотиви с конкретен оперативен номер, после отново със следващия, което изисква непрестанно преоборудване. Следователно, имайки предвид текущото състояние на техниката, автоматизацията е възможна само в сравнително малка степен. Цената за това би била твърде висока. Разбира се, това е друга област, с която ние също се опитваме да се справим, но фактически ръчната прецизна работа към момента си остава. Точно преди един локомотив Роко да бъде пуснат за продажба извън завода, умалените железопътни модели трябва да докажат способностите си на тестови писти, с което да докажат, че наистина са в пълна изправност. Така наречената серия нулева или първите 100 модела от всяка нова производствена серия преминават своите първи тестове тук. Но сега към акцента на нашия документален филм 40 години Роко. Това, разбира се, са моделите. Вече повече от 30 години Роко произвежда железопътни модели в Х0, които са поставили стандарти в индустрията на железопътните модели. Разбира се, не е възможно да представим всички модели, произведени от Роко в този кратък филм. Затова избрахме да представим най-важните аспекти от развитието ни през годините, които също най-добре документират появилите се в последствие нови разработки, нови тенденции и иновации. Нека отново представим серия локомотиви BR215, но този път с синя разцветка. Серия 144 е първият електрически локомотив на Роко. С различните цветови варианти това е бил най-продаваният електрически локомотив на фирмата през годините. Серия 169 също съществува от най-ранните дни на компанията. Дизеловите локомотиви все още се изграждат на базата на американски тип талиги, тъй като междуосието и диаметърът на колелата са абсолютно еднакви по отношение на размерите. Но сега към първия немски парен локомотив на Роко. Въпреки всички компромиси, това е била много успешна машина за времето си и все още има нивото на детайлност, което е абсолютно съпоставимо с моделите, които произвеждаме в момента. През 1976 година първият модел на Роко от серия BR118 сред железниците в Х0 предизвиква голям ентусиазъм сред моделистите. Динамичната форма на локомотива и филигранният таван са били идеално съчетани с корпуса. В допълнение, многобройните детайли са били вярно представени в фина гравюра. Серията 71 със своите заоблени стълби и извисяваща се контролна кутия между двете кабини на машинистите изглежда доста своеволно.
Не е чудно, че локомотивът е получил популярното прозвище Ютията. Електрическият локомотив Е16 представлява един от многото локомотиви на ДРГ, немски имперски железници. Една от първите серии пътнически вагони на Роко, ударните вагони или така наречените накратко вагони-щуки. Ще хвърлим и бърз поглед към фестивала за представяне на моделите, като ще посетим и отдела за развитие и контрол на качеството на Роко, който носи важна отговорност за по-нататъчното развитие на моделите. В продължение на 40 години фирмата се стреми постоянно да подобрява качеството на своите продукти. С тази задача се е заела фирмената собствена лаборатория за изследване на състоянието на компанията, така нареченото интензивно отделение на Роко. Тук пациенти се явяват двигателите, които се слагат, казано жаргонно, под скалпела. Направихме разрез на локомотивната задвижваща система и можехме да видим зъбните колела. А за да можем да ги видим правилно, поставихме целия локомотив под микроскопа, с който променяме фокуса към задвижването на локомотива по-близо или по-далече. Така успяваме ясно да видим как е разпределена греста в зъбните колела и задвижването като цяло. На някои места можеше тя да не е достатъчно, а на други да е в повече. Използвайки напречно сечение на модел, много неща вътре се изясняват. И продължаваме с историята към успеха с разработката на моделите на Роко. Този път оригиналният австрийски 1189002, така нареченият австрийски крокодил. Основната отсечка на експлоатацията на локомотива е била линията Арлберг и Тауерн. В крайна сметка те спират от движение и остават само в Залцкамергут. Но сега отново се прехвърляме на модела от Роко. От 1956 година няколко стотин локомотива от серията Е10 са пуснати в експлоатация за тежки експреси и експресни влакове по германските главни линии. Достатъчна причина компанията да посвети усилия в създаване на модел на този чудесен пример за успешен локомотив. Той е известен под псевдонима Дъгообразната пеперуда. Шедьовър на дизайнерите от Роко беше точното пресъздаване на гънката на предната част на локомотива. Но нека оставим железопътните моделисти да го оценят сами, защото те знаят най-добре какво отличава моделите на Роко. Достатъчно е да видите отличната техника и да видите много добрите ходови качества на моделите. Освен това, да не забравяме и страхотното плавно движение на бавен ход, което е пресъздадено до най-малкия детайл. И просто човек не може да се оплаче. Специална характеристика на БР-50 е кабината на тендера. Общо 751 от реално съществуващите локомотиви са били преустроени от тази серия. На кадър е моделът от серия 44. Товарен влак с 3-цилиндров двигател, автентичен надпис DB и два светещи фара, базирани на оригинала. Разбираемо е, че все повече големи немски фенове на железопътните модели са спечелени от Роко през последните десетилетия. Разбира се, Роко все още е водещия австрийски производител на железопътни модели, като разбира се е много важен и в Германия. Това определено е една от най-добрите компании във всички области, от разработката на моделите до производството им в различни администрации. Конкурентоспособността на фирмата започва от фабриката й, но след това преминава към различни, по-рано споменати вече причини във филма, което означава също ефективно предварително проучване и внимание към детайла. Всички тези предимства се предоставят и от модела на дизеловия локомотив ФАО-200 на немските обединени железници. Общо 86 локомотива от тази серия са пуснати в експлоатация за превоз на пътници и товари.
Транс Европа Експрес, класика сред моделите на Роко. Поради продължаващото голямо търсене, този модел е в производство от почти 2 десетилетия. Сега към друга австрийска класика. Трансалпин. Клас 4010 на австрийските федерални железници. Също и толкова обичан сред феновете и моделът на влака, състоящ се от 6 части, който не трябва да липсва в нито един макет. Разбира се, всички превозни средства са с близко закачване един към друг. Локомотивите имат няколко администрации, които могат да бъдат избрани спрямо желания железопътен превозвач. Компанията Роко е една от най-добрите фирми, които от самото си създаване са в областта на правенето на модели. В продължение на 40 години железопътните моделисти се наслаждават на моделите на Роко, защото те наистина са изключителни. Швейцарските фенове на Роко в никакъв случай не са пренебрегнати през последните десетилетия. Почти всички важни швейцарски модели са направени в миниатюра с най-високо ниво на детайлност. Моделът от серия BE46 е идеален пример за високия стандарт на детайлност на превозните средства. Моделът AE68 също е един категоричен фаворит в Х0, чийто истински прототип е извършил тежката планинска услуга на Льодж Бергбан и ако е необходимо също и по последващия по-лесен маршрут до Домодосла. Мощният AE88 допълва нашия класически модел на Роко от Швейцария. AC моделът вече е оборудван с серийно произведен цифров декодер и следователно може да се използва в аналогов и цифров режим. Моделът от серия 94 на немски обединени железници е изключително популярен сред любителите на железниците. След края на Втората световна война на територията на Австрия остават 44 такива действащи машини. Те са регистрирани от 1953 година с обозначението 1020 на австрийските федерални железници. Истинският локомотив на представения сега на екрана ви серия 1020-010-3 бе използван последно в Вьоргъл в Тирол. В модела на Роко липсваха декоративните части на стълбата, точно както е в истинския прототип. Инсталираните чистачки на предното стъкло и дръжките на кабината на водача са нещо естествено за моделите Роко, както и умишленото пропускане на детайли, които също липсвали в прототипа поради преустройства. 1020 беше заменен от UBB клас 1010 или планираният 1110. Подобно на тези от локомотивите от 20-та серия, той има 6 задвижващи оси и първоначално е предназначен за бърз и тежък пътнически трафик. Днес виждате този издържлив локомотив на ÖBB за тежки товарни влакове и много рядко за пътнически влакове. Роко е посветила няколко модела на този тип локомотиви. Специално за вас изкарахме и разработката на 1110-500. За разлика от 1110, всички 1110-500 са били подобрени или била сложена нова локомотивна карусерия. А сега от красивите пътувания ние се връщаме към историята за успеха на Роко. Насочваме погледа към перфектната релсова система на Роко, така наречената Роко Лайн, която е изиграла ключова роля.
С линиите на Роко в мащаб Х0 е получила една нова база в световен мащаб, на която са се основали много разработки в сектора на железопътните модели. Бяха поставени нови стандарти. Високо качество, добро пресъздаване на правилната форма на релсата. Оформена в мащаб пластмаса имитация на баластра, която позволява на потребителя да се доближи малко повече до реализма, която осигурява висока звукоизолация за поддържане на тихата работа на влаковете. Добре обмислена цялостна геометрия без много нереалистични и излишни части, стабилност, функционална надежност и високо качество на производство. Всичко изброено е оптимално съчетано. През 1975 година прототипите 1044 бяха най-мощните локомотиви с електрическа тяга в света. 25 години по-късно 1044 все още е най-използваният електрически локомотив в Австрия. Общият пробег на всички локомотиви от серия 1044 е почти 50 милиона километра годишно. За нашите тестови маршрути, създадени за този филм, избрахме 1044-240. Един от многото варианти на Роко. Разбира се, изпълнени в перфектни цветове, надписи и дизайн. Обратно към немските модели. Серия 143 абсолютно задължителен за немските фенове на електрически локомотиви сред нашите модели. Следващият модел в нашата Роко презентация е серия 145 от Deutsche Bahn AG. Прототипът има максимална скорост от 140 км в час и непрекъсната мощност от 4,2 мегавата. Следващия пример за разнообразието от модели локомотиви Роко е по изключение един дизелов локомотив. Той носи нежното име Людмила. Истинското им серийно наименование е дизелов локомотив серия 232 DB Cargo. А сега да хвърлим поглед и към най-новия електрически локомотив СББ RE 460. За световното изложение през 1995 година Роко беше замислила да представи 18 броя от двусистемните локомотиви от серия 1014, но за съжаление нямаше много построени такива реални прототипи. Но в Роко ние се вслушахме в мнението на нашите клиенти, занимаващи се с железопътни модели. И това се оказа съвсем правилно. Въпреки малкия брой произведени прототипи 10-14 и географски малката област на тяхното опериране, Роко в крайна сметка се реши да произведе модела. Смела стъпка. Но наистина, в последствие моделът беше награден и се превърна в пълен успех в продажбите му. Откакто Роко навлезе в индустрията на железопътните модели, тя непрекъснато се опитва да разработва нови модели за ентусиастите на железниците, да ги изпробва и да ги включи в серийното производство. Много важни иновации вече са част от историята на компанията. Документирани в много патенти в повечето страни по света. Доктор Бирнер отговаря за по-нататъчното развитие на тези иновации в Роко. В продуктовото управление винаги става дума за продължаване на тази линия на иновации, големи и малки технически акценти, допълнително подобряване на качеството на продуктите, гаранцията, че съотношението цена-качество ще бъде правилно прогнозирана, както до сега сме го правили. И сме се съсредоточавали преди всичко в областта на новите възможности, които имаме днес, чрез софтуер, чрез цифрово управление, за да донесем значително по-иновативни продукти, отколкото е било в индустрията до сега. Роко реши по-рано да завладее пазара с дигитални продукти. Резултатът от този тип иновации е, например, кранът, управляван с джойстик.
един нов начин за достигане на напълно нови перспективи за перфектно забавление с железопътния модел. В миналото сме доминирали на пазара с стандартни общоприети модели. Дигиталните продукти обаче със сигурност ще изиграят важна роля, защото те ще направят компанията Роко още по-силна и надежна в бъдещето. А така наречената мишка за управление ще предава командите към компютъра и към железопътния модел. Зашеметяващи, спиращи дъха. Да, направо жестоки. Това са реалните оценки и възхищения на феновете на железниците, които са виждали 18201 да преминава с пълна скорост пред тях. Наистина, този локомотив е труден за описване. Този могъщ парен локомотив с трите си гигантски колела с диаметър 2-3 м е внушителен, почти вдъхващ страхопочитание. Точно като прототипът, моделът на Роко 18201 също е много впечатляващ. Всеки детайл е прецизно възпроизведен, всеки надпис е идентичен, както при всички модели на Роко, както и при прототипа. Модел, който постави нови стандарти в широкомащабното производство в Х0. Следващият краягълен камък в развитието на моделите Роко, именно серия 13, легендата за австрийския парен локомотив. За първи път в историята на Роко производственото количество на модел беше официално ограничено. Основната причина е уникалната си по рода тухлена акция, с която бе съхранен последния оригинален локомотив. По време на разработката на този модел забелязахме статия във вестника, че се търси спонсор, който да помогне финансово оригиналният локомотив да заработи отново. И от тази статия във вестника само една дума беше достатъчно ключова, за да ни накара да стартираме работата си по оригинала още по-мотивирано. И се зачудихме как можем да помогнем и да развълнуваме достатъчно хората, за да се... 13-ката става една от най-забележителните локомотивни конструкции в Европа, по-малко поради нейното техническо представяне, а по-скоро поради нейната единствена по рода си красота. Огромните задвижващи колела, излагането на вътрешния детайл, с два цилиндъра за високо налягане, необичайното разположение на колелата 1C2 и елегантният хроничен дълъг бойлер, всички, които категорично се открояват. Но скоро единственият оцелял екземпляр от серия 310 щеше да бъде останал в историята. Но това щеше да се случи, ако Роко не бяха започнали уникална кампания за финансиране на реставрацията на локомотива. Само за 6 месеца бяха събрани около 3 милиона шилинга след продажбата на 8000 тухли. С тези пари работата по локомотива можеше да започне. Продаваме наши модели. Да, не просто модели, а пълнота от емоции, които искаме да предадем. Затова е необходимо да направим малко повече от просто модели. Защото трябва да предложим на нашите потребители нещо отвън правеното досега. Примерът от серия 13 показа, че е възможно да се предложи толкова висококачествен локомотив, който след това и да бъде чудесно възприет. Не можех да си представя да пусна подобна машина на пазара преди 15 години. Това е наистина прекрасен момент. Успяхме да завършим този проект, който отново е в движение и ще успее да убеди много хора, че една такава машина наистина се заслужава. С кампанията за продажбата на тухли с цел за запазването на 13-та серия, компанията Роко успя да запише два успеха едновременно. От една страна оригиналът беше изцяло запазен, а от друга страна беше възможно да се произведе превъзходен парен локомотив в Х0 модел. Друг краягълен камък в историята на развитието на Роко.
Компанията Роко все повече вижда своята задача в стартирането на нови модели и мащабни кампании с истинските им прототипи, успоредно с производството им. Един известен пример е конфети локомотивът. Първият изцяло обрисуван електрически локомотив на УББ, разбира се по инициатива на Роко. Какъв по-добър начин да рекламираме и модел, и собствената ни компания? Друг пример е евролокомотивът. Този локомотив също получава нов облик и има за цел да рекламира въвеждането на еврото. Почти от само себе си се разбира, че Роко също е тук със специален модел и че също е в центъра на вниманието на медиите. Стартира кампания "Светлина сред мрака" – 150 шилинга за всеки продаден евролокомотив. След представения резултат днес, имам късмета да ви кажа, че мога да предам чек за $500 000 шилинга. Ето, в момента ви го показвам. А какво наистина означава този чек? Да, както казах, това е депозит. Надяваме се, че ще има повече и искам да благодаря много на нашите клиенти, защото последните са средствата от нашите клиенти, които искам да предоставя тук. Само няколко дни бяха нужни, за да видите изцяло синия 1044 в железопътната мрежа на Австрия. Роко също произведе модел на този влак, макар и само в ограничено издание, така да се каже, синия Маурициус за колекционери на железопътни модели. Роко изпробва друг пример за добрата съвместимост между гъвкава мобилност и качествени модели на влакове с мощността на модела си Таурус, доказан в УББ електрокомпетент центрум в Линц. Тук беше демонстрирано по впечатляващ начин каква огромна теглителна сила има в модела на Роко Х0. И не беше пропуснато внедряването на още една иновация. За първи път всичките 300 малки локомотива бяха задвижени с едно щракване на Роко Локмаус, които заедно съставяха тази мощна теглителна сила. Те успяха. Малките електрически модели. Те направиха всичко. Служителите, които сглобяваха така желаните уникални екземпляри на Таурус Х0, вече не можеха да смогнат с сглобяването, тестването и продаването на модела. А нетните приходи от продажбата отиват за детското сиропиталище Свети Исидор в Линц. Роко е не само победител в теста за теглителна сила в Линц. Моделът Таурус на фирмата е първият такъв на европейския пазар за влаков моделизъм, защото той е прецизиран успоредно с представянето на истинския Таурус. Мащабът на модела е в 1:87. Най-важният парен локомотив на Роко за 2000-та е баварският S36. Както винаги, този локомотив е доказателство какво е възможно днес в областта на мащабните железопътни модели. Той беше повод и за още един голям суперлатив. Неговото фирмено стандартно дигитално оборудване предлага оригиналният звук на този локомотив стандарт Х0, което бе недостижимо досега. Но какви биха били подробните модели? Какви биха били най-красивите събития? Каква би била употребата на най-доброто качество и добро съотношение цена-производителност? Без подходящия маркетинг, който би работил безупречно в голямата фенска общност на железниците в Европа.
Блестящите снимки на моделите са решаваща основа за голяма част от рекламните и маркетингови дейности. Това е мястото, където Роко излезе с Штефан Зенсмайер, един от най-известните фотографи на модели в индустрията. Той владее перфектно всички правила на макрофотографията в своите снимки, съчетавайки голямата си любов към моделите и страстта към фотографията. След като най-добрите снимки са избрани и одобрени от майстор-фотографа, идва ред на рекламния отдел. В усърдна детайлна работа всички факти и данни за годишния каталог на Роко се събират, редактират и пускат за печат сред щателна проверка. На най-голямата печатница в Австрия е възложено да отпечата всички каталози на Роко на хартия с перфектно качество на цветовете, а това понякога не винаги е лесно. 10 000 каталози с междувременно повече от 300 страници напускат печатницата Обердьорфер всяка година и то в 5 езикови версии. Кадрите на моделите на Роко също заемат видно място при така нареченият U4. Това са задните корици на железопътните списания. В комбинация с оригиналните текстове на господин Зумередер, тези рекламни страници вече са с колекционерска стойност. Модерната дума интернет вече е неизменна част от маркетинга в Роко. Уебсайтовете се актуализират редовно и представляват незаменимото допълнение към каталога, който непрекъснато се разширява. Но въпреки цялото добро развитие на Роко, то бива застрашено от медиите, които непрекъснато рекламират техните завладяващи компютърни игри. Интернет с чат помещения и дискусионни групи не са единствения проблем. Цялата индустрия за железопътни модели усеща конкуренцията от въздесъщата компютърна индустрия, но служителите на компанията са спокойни за това ново предизвикателство. Те са много оптимистично настроени за бъдещето на моделовата железопътна индустрия, а оттам и за Роко. Поради отличните служители, с които компанията Роко разполага, ние сме в състояние да доставяме високо качество. А също и заради търсенето на световния пазар, ние всъщност имаме много добри възможности за в бъдеще. Бъдещето за мен е в областта на дигиталното управление, изграждането на софтуерно управлявани модели, които са лесни за използване. Това е добра основа, върху която да стъпим, защото то предлага богата база от функции, а същевременно е много лесно за използване. И така железопътният моделизъм на Роко един ден ще отлети буквално към бъдещето. Ще се сбогуваме с досадните заплетени кабели. Няма да има тези сложни щепселни връзки и дълги инструкции за работа. Просто ще се насладим на играта с любимия си железопътен модел. А всичко това ще е съчетано в моделите, които имат всички вече изброени богати възможности, които биха били непосилни в миналото за изпълнение. Трябва да сме много сигурни, че тази основна цел е много важна за младите хора. И смятаме, че дигиталното също става все по-важно за по-възрастните железопътни моделисти. Очаквам с нетърпение бъдещето на фирма Роко, защото вярвам, че на пазара ще има още много красиви модели. Роко е сигурно удовлетворение на клиентите и то в най-широк смисъл. Нашата компания в момента е лидер по отношение на иновациите. Тя е водещата сила в бранша, когато става въпрос за цифрови технологии. И същевременно екипите от Роко развиват марката в световен мащаб.